Поради повишения инвеститорски интерес и разгърналото се мащабно строителство в района на курортен комплекс Слънчев бряг Запад, съществуващата инфраструктура претърпя неизбежни щети. Курортният комплекс се превърна в постоянно място за живеене на много хора и това доведе до необходимостта от допълнително изграждане или разширение на съществуващата пътна мрежа, поставяне на ново улично осветление и осъществяване на периодични ремонтни дейности. Община Несебър започна основен ремонт на една от най-натоварените улици в курортен комплекс Слънчев бряг – отсечката между Вива клиник и Стария възел. Първият етап на ремонта включваше монтиране на ново улично осветление. В момента вървят дейности по преизграждане на участъка. В резултат от извършващия се ремонт ще бъде предотвратено задържането на вода по трасето, образуване на нови дупки и заздравяване на отсечката. Предстои и преасфалтиране.